Традиционната българска сватба е съвкупност между предхристиянски ритуали, които народът е съхранил през вековете. Какъв е бил сватбеният обичай в Добруджанския край преди и може ли да се направи паралел с сега съществуващите? В културния календар на двореца съществува такова събитие, ортодоксален празник на българската сватба, с което се поставя началото в християнското семейство. Днес решихме да направим паралел между това, което е представлявала сватбата в миналото и това, което представлява сега. В най-предпочитаната за съвремени сватби сграда на двореца Нимфеума, групата за народни обичаи и живи корени от село Гурково представи основните стъпки от тридневния сватбен ритуал в миналото. Тук те направиха възстановка от момента, в който се правят пресевките, момента, в който се бръсне, това бяха акцентите днес, момента, в който се бръсне младоженеца, момента, в който отива да се взема булката, как тя се и как се посреща в новата къща. След стародавния ритуал беше представена и съвременната сватба.